Здравейте всички, аз съм Енигма и сега правя един видеотест, на който се опитвам да снимам с програмата Fraps. Заснимам видеото, защото моя комп е сравнително слаб. Се чудя дали мога да записвам, затова сега се опитвам. В игра много не ми лагва. Тук една моя постройка, която се опитах да направя нещо като полукръг, не знам дали ми се е получило. И това е нещо като видеотест, така че той ще няма да е супер дълъг. Тук една смарагдинова пътека, кокошка, мене бе кокошко. Мами, смарагдината пътека. Така нещо и мисля след малко да приключвам клипа, да може по-бързо да го кача в YouTube и да видя резултата. Тук ще се гледам. Мисля да пусна малко мобове, да се опитам все пак да видя какъв ще е резултата. При обикновена игра сега все пак само се разкарва. Ще спана малко зомбите, но... Опа. Там не е. Бой на зомбито. Ще спанем още малко зомбите. Всъщност като е тъмно лагва по-малко. Ето зомби с енчантнати кожени армори. Сега да пробваме да ги нападнем. Всички ме нападат. Всъщност не лагва, почти не лагва. И мисля това да е от мен. Аз бях Енигма и вие гледахте моето тестово видео за заснимане в Майнкрафт с програмата Fraps. Довиждане!